Бележка под линия. Здравейте, вие слушате Бележка под линия, предаване за разговори за превод. Във всеки епизод каня един преводач, с когото се разправяме за преводаческите премеждия и вълнения в една негова книга. Правя го, защото ми е интересна направата на един преводен текст и цялото мислене, вложено в нея. Изобщо вълнуваме идеята за превода като мислене, като умуване, мъдрене и главоблъскане. В всичките епизоди до сега гостите ми са били преводачи на български. Сега за пръв път ми гостува преводачка от български. Мари Врина Николов е много опасна френска преводачка на българска литература. Занимава се с това от дълги години и вече има 50 преведени заглавия. При това, поне за мен лично, все много интересни, което направи избора на едно единствено от тях малко тъжен, но в крайна сметка тя избра романа Остайница на Рене Карабаш, издаден в България от Жене 45 през 2018, а във Франция през 2022 от едно издателство, чието френско име няма да произнеса, за да не ставам смешен още в началото на епизода, но ще сложа линкове в блога на предаването. Винаги ми е любопитно как прокопсва изобщо един преводач, как успява да е преводач. Знам, че вие превеждате много, което за мен лично говори за някакви налични условия в френската среда. Това някакси да ви е позволено от средата, вие да превеждате много. И мисля, ще да поразкажете за ситуацията във Франция. Вие как се вписвате в тази ситуация? Как почнахте? Какво ви движи? Всъщност всичко идва от любов, не от пръв поглед, от първо слушане. Моята история мисля, че много хора я знаят вече, но пак ще я повторя много набързо. Когато бях на 13 години, нашите съседи взеха на автостопена двойка, които се оказаха българи. Съседите чукат на вратата и казват ми: имаме българи вкъщи, ако искате, елате да си поговорите. Моите родители, които бяха много, особено баща ми беше много отворен към чужденци, към другия въобще, които много ценя. И съм израснала така. Моите родители отидоха. Аз не сметнах за нужност, защото първо не знаех точно къде е България. Обаче, обичам да казвам, че съдбата бдеше, защото родителите ми се върнаха с тези българи. И останаха у нас, ние живеехме в една къща, останаха у нас няколко дена, не си спомням. Спомням си, че те, разбира се, говореха френски, бяха оставили едно малко детенце тук, като залог на режима. Спомням си, че когато чух този език, нямам рационален аргумент, обаче реших, че заради мелодията, заради интонацията, заради звуците, искам този език да е мой, искам да го говоря като тях. Започнах сама, така и така. Как през 73-та, как е било възможно сама? С учебник. Откъде намерихте учебник? Те ми го изпратиха. Добре. Изпратиха един учебник, който беше български за чужденци. На времето, всъщност вие сте много млад, но на времето френски беше доминантния, чужд език. Чувал съм, брат ми е учил френски в неговата гимназия, да. Френски не беше езикът на най-големия враг. За разлика от английски. И освен това, тази слава, че е език на културата, на литературата и така. Този учебник беше на френски, беше много силно идеологизиран. Нямаше как, Слава на БКП, Тодор Живков, Кирил и Методи, които са българи, разбира се, такива неща. Но аз много исках да го уча и с каквото и да е, щях да го уча. Вие на 13 години със съзнанието за тия неща, че това е така идеологизирано, пропаганда и въпреки това не ви е отблъснало? Много добър въпрос. Аз на 13 години бях пълен льолю, изобщо не бих ги осъзнал тия неща. Мисля, доколко ти спомням. Нямам отговор. Окей. Нямам отговор, защото мисля, че тогава не ме интересуваше. Интересуваше ме да уча.
Изпратиха ми също речници, спомням си, и така. Аз, нали, по това време вече година и нещо учех английски. Добре. В прогимназията и бях започнала и старогръцки. Всъщност, нали, аз съм завършила класическа филология. Освен български и освен общо езиково знание също. Български каква специалност е било? Български. Ама в смисъл бакалавърска специалност или? Да. Окей. Аз имам докторат по български. Да. Така че това бакалавър и магистър. Любопитството ме е свързано с това какви са били възможностите по това време да се изучава български, но явно е имало българистика. Българистика имаше там, където сега преподавам и заместих този, който ми беше преподавател на времето. Когато се занимаваше с старогръцки и латински, непрекъснато превеждаш. В какъв смисъл? Защото това, как да кажа, това влиза в нашите курсове, занаятия, нали? Непрекъснато превеждаме от старогръцки на френски, обратно, латински на френски, обратно. То е заложено превода като част от обучението по език. Да, така че аз не знам, превеждам от много отдавна. Обаче 85-та година, когато вече бях студентка по български език, една преподавателка именно ми казва, вие, понеже, нали, сте завършили класическа филология, превеждате, искате ли да преведете един текст от български на френски? Аз казвам, защо пък не? И тя какво ми даде? Луда трева на Радичко. Разбира се, че не беше най-лесното, защото това беше един текст, нали, който е бавен, който е с... има много хубави... Спомням си за много хубави образи. Например, нали, снегът, който се топи на мъртвото лице на майката, такива неща. Много свързано с природата. Аз съм градско момиче. Но все пак ме плени. Забравих да кажа, че всъщност 76-та дойдохме за първи път с моите родители и моите сестри. Довели се, да видите. Заради вас ли са дошли? Така, защото вие сте казали, искам да отида в България, на 16 години. Да, на 16 години нямаше да ми пуснат сама. Да, мисълта ми е, че вие сте ги врънкали да ви... Не, те също, нали... Те също. Да, майка ми беше започнала също да учи български, сестра ми, цялата фамилия. Много ме е интересно това. Добре, супер. Дойдохме 76-та и след това от 79-та вече бях пълнолетна и непрекъснато идвах през ваканциите. 85-та, спомням си, взимам указателя на Съюза на писателите и гледам, нали, Радичков и се обаждам по телефона. Добре, ще попитам какво е указателя, ама явно буквално телефонен указател на Съюза на писателите. Да. Добре. Да, тогава, нали, всеки съюз си имаше. Така. И се обаждам на Радичков, който много топло ме посрещна с Сузи, жена му. Станахме близки приятели, бих казала. И всъщност това беше началото. Мисля, че този превод обаче изчака, може би, 9 години преди да намеря издател за него. Тоест преведохте го и седях, че към 9 години. Да. 87-ма, като се върнах от едно лято в България, Цветан Тодоров ми се обади и ми казва, аз току-що се връщам от България. Блага Димитрова ми даде един текст, който много харесвам. Балада за Георг Хених. Ако ти хареса, можеш да го преведеш и ще ти помогна да намериш издател. Okay. Като междувременно всъщност бях превела също без издател, преди да се родя и след това. Тоест, всъщност, ви го казвам това, защото и това се увеличи с годините. Аз не мога да не превеждам. Това е просто вътрешна потребност, която е по-силна от мен. Както си представям, че писателите, художниците, нали, просто нещо, което е по-силно от мен. И всъщност от няколко години, откакто
нося една тревога в себе си, защото заради света, който не е това, за което мечтаях като по-млада, става и мое убежище. Докато нямаше толкова отзиви вече от читатели, аз имах чувството, че това убежище си е мое и щастието да превеждам е малко егоистично. Обаче, бих казала, че от, да кажем, 10 години условно, виждам, че нали, и при, разбира се, българите в България, но българите, които живеят във Франция и французи, получавам толкова топли отзиви, благодарности, че вече казвам, че това мое убежище е споделено. И това е хубаво. Много е интересно това. Аз имам сходна история, няма да се впускам надълго и на широко с нея, но си превеждам много отдавна. Имам купища папки в компютъра с преведени неща, които не мисля, че някога дори ще публикувам. Просто съм си превеждал за кеф. И в някакъв момент и аз почнах да изпитвам, че този кеф имам нужда и да го споделя, имам нужда да покажа това, което ми е на сърцето на други, на тези, които носят като мен моя език, да им покажа някакви истории от друга страна, до която аз имам достъп, до друг език, до който имам достъп. Умислили сте каква е точно тая потребност? Защото аз често съм си задавал въпроса, вие казвате той като писателите, които не може да пишат. Много често писателите пишат някакви рефлексивни есета. Защо пиша? Чудя се дали има преводачи, които пишат такива есета, примерно, защо превеждам. Защото аз съм си задавал въпроса и мога да го рационализирам, но наистина не мога да стигна по-дълбоко от това, че аз просто имам нужда от това и не мога да си обясня точно откъде идва тая нужда. В смисъл, мога да си кажа, нали, това е за да просвещавам сънародниците си, за да подпомагам световната литература да има място в България. Обаче това са все вторични неща, имам чувството. Първичното е наистина някаква много силна вътрешна потребност, която изпитвам от това, която не мога да рационализирам. Вие опитвали ли сте да я рационализирате? Рационализирам, опитвам се как превеждам. Във Франция, като си професор в университет, значи ти преподаваш и имаш изследователска дейност. Моята изследователска дейност е към две полета, нали, насочена към две полета. История на българска литература и превеждането. Поетика на превеждането, да кажем. Така че пиша много за превода. Мисля, че наистина най-силното е Антуан Берман, който е теоретик на превода и направих така, че да се преведе неговата, нали... Вие ли сте отговорна за това? Да. Дадох на Панорама Плюс. Okay. Аз я купих съвсем наскоро, защото тя е много трудно за намиране в момента. Енри Мешоник. Каква? Също. Енри Мешоник. Да, окей, това го нямам. Поетика на превеждане. Не, имам го също. И двете не съм ги чел още. Като по принцип би трябвало да е поетика на превеждането, а не на превода, но както е. Добре, това е интересно. Не знаех, че вие стоите за това. Да. Антуан Берман е много важен и като ли идеите му не са хванали много дики тук в нашето пространство все още. Мисля, че да. Все още имаме убеждението, че преводача трябва да е невидим, че преводача не оставя нищо след себе си и така нататък. Глупости. За мен. не глупости, но неща, които не са добри за превода. Така или иначе не го обхващат в пълнотата му, дори да са верни по някакъв начин. Не могат да бъдат императивни за превода. Да, и Антуан Берман именно той говори за импулса, нали, че всъщност да превеждаш, това е импулс, вътрешен импулс. Той използва даже психоаналитичен термин. Не си спомням сега да ми идва. Така че има нещо дълбоко нерационално и мисля, че така е хубаво, защото ако трябваше да сме съзнателни, да осъзнаваме всичко, нали, което ни е, може би малко трудничко. Иначе също, когато идвах, нали, особено по време на комунизма, бях толкова топло посрещана, нали, от българи, които живееха много натясно тогава. Обаче ми даваха послон, когато, нали, имаше нужда, защото за чужденец не беше толкова лесно. И така, че аз исках да се отблагодаря по някакъв начин
И моят начин да се отблагодаря на българите, които нали, ми правеха добро, беше и първо да преподавам този език и второ да направя да се постарая тази литература да придобие видимост във Франция и повече. Това е много интересно, че ми го казвате. Тук като че ли малко се различавам от вас, защото моята, как да кажем, моето усещане за отговорност е по-скоро насочено към тук, към нашата къща. Тоест аз повече се интересувам какво ще направя за четящите на български език, отколкото какво ще направя за китайската литература. Не знам, може би е малко и пораженческо, защото си давам сметка, че колкото и да превеждам, едва ли ще мога да преведа кой знае колко много китайски книги, пък и не знам, това е интересно. Ето вие, примерно, нали, сте почнали да превеждате, докато България е била в комунистически режим. Mm-hmm. Аз също превеждам от страна, която все още е с комунистически режим. И това ме вкарва в едни много странни отношения, така, любовно-омразни отношения с тази страна. Вие как се справихте с това? Всъщност аз съм много дълбоко свързана с тази страна и защото българският език, приятелите, всичко свързано с български ме спаси, когато на 19 години загубих една сестра. Докато бях тук, тя беше там и всъщност това буквално ми беше спасението. И мисля, че това ме обвърза още по-дълбоко. Освен това, когато дойдохме за първи път, дойдох с силното желание априори да заобикна тази страна. И когато имаш такова желание, обикновено се сбъдва. И разбрах много бързо, че е толкова различно, именно и заради режима, че ако не искам да съм схизофрен, просто забраних си всякакво сравнение. Okay. Както в любовта, всъщност, нали, да. Приех България каквато си е. Без да сравнявам. Освен това, аз съм от едно семейство християнско и социалистическо, така че може би това ми помогна. Може би това е интересна рефлексия, да. Нали, между социализма на Франция. Да. И комунизма, разбира се, няма нищо общо, но... Въпреки, че не знам, аз не съм съвсем запознат с френския социализъм. То точно сега изведнъж се сещам, че по ваше време маоизма става много популярен във Франция, нали така? Там в 70-те години. Да, 68-те, да. Да, аз бях твърде малка. Да, окей. Родена съм 60-та точно. Да, но предполагам, че... И да, тези... Летя ли се някакви неща там във въздуха във Франция? Разбира се. Да. Но първо бях малка, второ живеех в провинцията, така че все пак не е същото. Juste, това е много интересно. Да, провинцията спасява от някои неща. Аз също съм от провинциален град и съм останал незасегнат от някакви политически събития и това от една страна ме усъкатило като политическа грамотност, но от друга страна ме предпазило от някои зловредни събития, които се случвали в по-големи градове. Аз силно се политизирах на 14 годишна възраст, защото тогава почина Жорж Помпиду и беше първата кампания между Жискар д'Естин, когото хич не обичах, и Митерон. Имах плакати на Франсуа Митерон в своята стая и така и така. Много интересно. Добре, а как си подбирахте книгите за превод? Вие наистина сте превеждали много. Аз даже се опитах да намеря някакъв пълен списък, но не можах да намеря пълен списък. Превеждали сте... повече от 50, мисля. Оле. Да. Ивайло Петров, Ангел Вигов, Емилия Дворянова, Алек Попов. Да, Байганю. Сериозно? Окей, това да знаех. Потигото. Окей, първи превод на Потигото или? Не. Не, окей, представям се, да. Трети или четвърти. Окей. Байганю втори. 100 години след първия. Ако знаех, можех да предложа и за някой от тях, но то за кое по-напред. Много интересен подбор.
Крайно вълнуващ подбор. Личи нещо така лично и личи, че някой ги е чел и ги е избирал тия книги, а не просто произволно. Да. Разбира се, да. Защото често не е такъв е случай в книгоиздаването. Най-често издателите избират книгите и ги предлагат на преводачите. И не рядко е издателите изобщо да не са чели книгите, когато ги избират. Просто не от някакъв каталог ги избират. Разбира се. Да. Затова за мен беше голяма битка. Битка, която беше, как да кажа, почти отчаиваща, нали, до преди 5-6 години. Аз живях тук все пак, нали, 6 години, бях женена 2 пъти на българи, така че не мога да не идвам. Не знам, прекарвам, може би, средно 2 месеца, нали, по 2 месеца на година в София. Какво правите? Товарите куфара с 50 книги всеки път? Почти вече не, защото гърбът, нали, не позволява, но вкъщи имам 5000 книги, от които може би 3000 наистина са български. Имате къде да ги събирате, браво. Да. Мен това ме затруднява напоследък. Да, битката беше, купувам си книги, защото гледам, чета първите редове в една книжарница. Да. По-скоро питам хора като Светло Желев, като Митко Новков. Четат много. Да, разбира се, Георги Господинов. И всъщност мисля, че след 3-4 страници или го има този много специфичен гъдел, или както в любовта, нали, нещо, което набъбва едно желание към текста. Вече казвам, че зове ме за превод, нали, или не. Например, така беше с Остайница. И тогава нещо ме кара да прочета на глас няколко пасажа или даже страници. И какво ме зове, мисля, че преди всичко езикът, ритъмът, пак, нали, звуците, да. Много сходно и с моите усещания. Преди да почнем с Остайница, ще да попитам малко за тая битка. Защо е било трудно? Предполагам, че говорите за това, че е трудно да прокарвате българска литература във Франция. Не се знаеше до преди Букара на Георги Господинов. Трябваше да чакам между 6 месеца най-малко и 2-3-4 години, за да намеря издател за един текст. На какво се дължи това времетраене? Защото те казват, това е търговски риск. Все пак от 10 години много помага факта, че Фонд Култура, нали, със своите недостатъци, така. Но все пак това е помощ. Мисля, че също придобих видимост. От 4 години няма година, нали, без да получавам награда, а това рефлектира върху съответната литература. Всяка награда, нали, която се връчва на един преводач, е награда за литературата. И така, че те ми имат доверие, мисля. Аз вече си имам една солидна мрежа, нали, издатели, които казват ми, добре, щом кажеш. А получавате ли вече предложения от издатели? Тук намерих една българска книга. Я да ми я преведеш. Не. С изключение на, например, издатели, които са били, са получили информация от агенти. Да. Ангели Игов, той си имаше, нали, един агент французин. Okay. И за мен беше и интересно, и малко, как да кажа, малко неприятно. Да, интересно. Защото мисля, че книгата му, нали, говоря за Кротките, което е изключителна книга. И за езика, и за това, което, нали, разказва, защото тя е много гласна и наистина не е черно-бяла. Много, много, много важна за мен, според мен. Защото аз смятам, че, нали, българското общество, което винаги казва, че ние не сме още обмислили съвсем комунизма, обаче няма как да се обмисли комунизма, ако не се обмисли преди това фашизма в България, както и в цяла Европа през 20-30 години на миналия век. И мисля, че излязла
2015. Нещо от този род. Да, нещо такова беше, не мога я да кажа. Така, и аз започвам, нали, изпращам на издатели. Не редовно, т.е. нали, през 6 месеца пак не се обаждам. Изведнъж, преди 2 години, може би, получавам 3 имейла, включително от Галимар, от Actes Sud, които не са големи, и от Интервал. Интервал, с него вече толкова години работим заедно. Той е издателят, нали, на 18% сиво, на Физика на тъгата, преиздаде в джобен формат естествен роман, Димана Трънкова. И те ми казват, Мари, получихме, нали, информация, нали, от Пястие, този агент, който е доста прочут във Франция. Би ли ни направила, нали, рецензия? И аз казвам, искам само да ви натрите, искам само да ви припомня, че вече ви изпратих такова нещо. Значи стана чрез агент. Защо ми е малко криво? Защото един агент, той въобще не знае български. Той не знае, нали, не познава българска култура, не познава българска литература, не познава българското литературно поле. Откъде на къде издателите ще имат повече доверие, нали, ще се доверят повече на агент, отколкото на преводач. Мен ми е интересно. Значи, подозират преводача, че може да им предложи нещо просто за пари, за да си получи хонорари. Какво прави агента всъщност? Питам. Така. Но, в всякакви случаи, не знам. Защото е много луксозно да намериш някоя книга да предложиш. Обикновено тук по-скоро си имат установени отношения. Те са малко конверни. Издателя намира книгата, дава я на преводача и преводача не се грижи нито да намира книгата, нито да я разпространява след това. А пък вие, предполагам, сте ангажирани с не разпространението, ами, нали, така, разгласенето на книгата. След това, да. Не, просто знам, че има много привилегирована позиция, тъй като наистина получаваме на хубава заплата като професор. Мога да си го позволя. Например, когато връчиха, нали, преди няколко дена този орден на Георги Господинов Арзелетра, и той припомни, че 2001 наистина намерих издател, когато бях превела цялата книга, естествен роман. Ако трябваше да се боря, нали, за хляба си, нямаше да може. Мога да си го позволявам и просто пак, защото това е нещо, което е по-силно от мен. Като казвате, нали, че то превеждането е като любовта и, нали, почвате да четете и виждате дали ще почне да бълбука. Това го разбирам много добре. Същевременно вие сте изследовател и професор. Вие се стремите да познавате какво се случва в съвременната българска литература. Виждате какво се откорява, какво се награждава, какво има вече статут на съвременна класика. Имате ли случаи, в които взимате някаква съвременна класика и си казвате, това е много важен текст. Нищо в мен не бълбука. Всъщност, просто лично аз не се свързвам с този текст, обаче това е много важен текст. Сега какво да правя? Всъщност, да, съжалявам, че аз налагам своя вкус на френските читатели, но не мога да превеждам добре една книга, ако не я обичам. Ако не я вживявам отвътре. Много интересен казус е това. И много интересно, че го съчетавате, защото ние поне има така някакво клише, че преводачите, които са и академици, подхождат малко дървено към превода, т.е. не толкова любовно, не толкова страстно. Обикновено са едни по-суховати преводи. Аз съм чел такива, примерно, от китайски на английски. Пък вие изглеждате да си поддържате тая страст, което е възхитително и много вдъхновяващо. Може би тя се дължи също на начина, по който аз наистина се запознах, се срещнах с български език. Любов. Когато се чухме да обсъдим коя книга да изберем, за да я нищем такова в предаването, вие избрахте Устайница. Въпреки аз ви бях посочил няколко заглавия, които на мен са ми интересни. Устайница беше сред тях и казахте, че това ви е бил най-трудният превод.
любопитно ми е сега да чуя защо. Всъщност бих казала, че имах, нали, два най-трудни превода. Първата книга беше на Емилия Дворянова «Пасион или смъртта на Алиса». Емилия също си има своя много специфичен език. Чувала съм, че е много поетична също. Да. И понеже това беше първата книга от Емилия, нали, която преведох и ми беше много трудно. Добре, че се запознахме. Тогава живеех, за 4 години работех и живеех в Будапеща. Тя дойде с Милена Кирова, спомням си, в Будапеща и така се запознахме. И след това следващите книги не са толкова трудни, защото вече, нали, ти си по-запознат, ти си влязъл в този език. Остайница, пак защото тя си има своя си български език и тази полифония вътрешна, която, нали, не прави разлика между гласовете, искам да кажа, в типографията. Така че много често ти трябва да се ориентираш кой говори. Да. Освен това има една особеност, нали, която е в български език, което го няма на френски език. И когато започнах да уча български, ми беше много интересно, че, например, нали, една баба може да се обърне към своята внучка и да каже баби. Да. Бабо, баби. Или, нали, таткото, който ще се обърне към своето дете, тате. При нас тате, бабо, това е само от детето към да. Така че, когато мисля, че, нали, в Остайница има такива случаи, тате и всъщност дали бащата се обръща към Сале или Сале към баща си. Да. Да кажем всъщност една две думи, наистина. Значи в тази книга нито едно изречение не започва с главна буква, няма, ако не се лъжа, нито една точка в цялата книга. Така. Нито една точка няма в цялата книга. И така, има нови абзаци, ама в един абзац, нали, се събира всичко. По никакъв начин не е отбелязано, пряката реч не е графично, само с запетаи. Това е като една голяма поема. Да, също време, но нали, то не е също време, но това води до една такава, заедно с стилистиката, до една, аз бих налекал клетвена напевност. Все едно някой нарежда някакви клетви през цялото време и има някаква такава мелодия и има и някаква песенност. Малко все едно някой ти го изпява, защото има един такъв патос, който аз много обичам и който, не знам дали съм прав, но го свързвам по-скоро с женското писане и много го оценявам. Аз много обичам това в някои от авторките, които много харесвам. За мен е много спорно. Женско писане, мъжко писане. Да, разбирам, да. Спорно е. Но чисто статистически мисля, че съм го срещал повече. Примерно в Пруст също го има, да речем. Това също, който ми хареса много и обаче, нали, беше и трудно за превод, е една неопределеност. Например, ключовата сцена, това, което се случва, нали, в млекарницата, имаме два варианта. Така ли? Да. Аз явно съм изтълкувал без да разбера, че има опция за тълкуване, така? Да. Първия път, нали, Кука, всъщност този, нали, тихия луд на селото изнасилва разказвачката. Да, това е моето тълкуване. Я да чуем другото. Само че, след това има втора сцена. И всъщност това е една любовна сцена между Дана и разказвачката. Така че тя защо решава да е остайница? Дали е била изнасилвана от мъж? Или защото е правила любов с това момиче, което обича? И така, нали... Аз по някакъв начин съм ги възприял като паралелни сцени, като случили се в различни времена. Там, нали, лъжата като червей. Да. Така че... Окей. Имате право. Не се бях замислил с това. Разказвачът, нали, въобще не има... На френски се казва фябла. Значи надежден, нали, на който можеш да му правиш, да му имаш доверие или не.
А тук е ненадежда. Въобще не. Да. И това е хубавото. Добре, това е интересно. Дайте да го разчепкаме. Значи тук вие регистрирате и това е много важно, защото имаме много често случаи, в които има някаква така неопределеност и преводача изобщо не я регистрира. Ето както примерно аз не съм я регистрирал и в превода тая неопределеност, която е много съществена, защото неопределеността е едно от нещата, които са най-важни за литературата. Да, ако има едно важно нещо, това е неопределеността. Да. Какви предизвикателства поставя това? Как от български на френски би могло да се загуби и какви решения и хватки правите вие в процеса за да го запазите това? Има предизвикателство ли е това? По-скоро предизвикателството е добре, тук имам неопределеност. Дали наистина е неопределеност на книгата или аз нещо не схващам както трябва. И това тогава не питате ли някакво писателката или? Да. Ако е жив, питам писателката, въпреки че и писателят, нали, той не носи истината върху своя текст. Много уместни уточнения. Но все пак, след това, щом, нали, бях убедена, че грешката не е моя, в смисъл, че, нали, неопределеността е неопределеност, при превод, нали, защо да не се запази? Какво пречи? Аз, освен това, вие разбрахте, нали, че съм привърженик на именно тези от, да кажем, Валтер Бенямин, Мешоник, Берман. Тоест се опитвам да съм максимално да остана, нали, да оставам максимално близко до текста. Аз не съм сигурен, Валтер Бенямин и Антуан Берман в една линия ли са? Аз някакси ги възприемам. Така ли? Валтер Бенямин, Мешоник, да, това е една линия. Не знам дали да тръгваме по тая посока, майде, дай да видим, защото това, което линията на тези, които са именно, които, нали, които почитат буквата на текста. Аз съм останал с впечатление, може би съм погрешно впечатление, както виждаме, че съм способен да чета погрешно, че Валтер Бенямин по-скоро държи на, как да го наречем, духа на текста. Тоест не е важно как е казано, нали, най-просто казано, важно е какво е казано и после е важно ние как ще го кажем, независимо как е казано то в оригинала, ние трябва така да го кажем в превода, че да запазим какво е казано. Не е прочит. За задачата на преводача ли говорим? Да, разбира се. Добре. Само интересно, че има разминаване. Добре, вие как го разбирате, Бенямин? За нас е много ясно, че той е родоначалник на тази линия, за която той го каза, че литературен текст не е съобщение, не съобщава нищо. Добре. Така че за какъв дух можем да... Аз освен това, нали, тези дихотомии са ми много чужди. Дух, буква, не знам. С всичките резерви, които аз имам срещу тези думи употребих. Така че той наистина, нали, е един от първите, които държи на изказа, на начина, по който е написан текстът. Не съм сигурен дали преди това има Фридрих Шлайермахер, който призовава да оставим разбира се. Автора на мира. Да, всъщност да. Преди това имаме преводачите на Библията, които казват, че, нали, възможно не буквално трябва само, да се само, че заради други... Окей, така, сега, извън литературни съображения да ги наречем. Да. Но ще прегледам пак Бенямин. Може би защото и зависи от преводите, нали. Вие го четете в превод или в оригинал? Аз го чета в превод. И аз също Бенямин го чета. Бенямин на английски съм го чел, всъщност. Съм чувал, че има проблеми с английския превод. Аз, за да разбера малко повече, защото много е труден, трябваше да прочета 3 различни превода на френски. Мисълта ми е, че имам щастието, че не като вас превеждам от един език, който все пак е европейски и индоевропейски. Аз почнах да уча преди няколко години френски, до съвсем базисно ниво стигнах и бях удивен как някои фрази са абсолютно буквално предаваеми. Тоест има ги, да речем, понеже аз знам английски и ми се стори, че с английски пресече, нали, ние тук сме го попили вече доста английския, няма такава възможност за съвсем окей буквален превод, колкото от френски. Примерно, нещо ме еди какво си. Нещо ме боли. Не, сигурно ще... quelque chose сме... Да, абсолютно също, да. Да. Освен това, нали, съм
убедена, че мястото на една дума абсолютно не е произволна, в смисъл, че една дума, ако измениш мястото в изречението, разбира се, ефектът е съвсем друг. Така че тези от другата школа, нали, които казват, трябва да превеждаме така, както би било написано на френски, т.е. нали, естествен ритъм. Аз не знам какво е естествен ритъм. Не знам какво, винаги го казвам, не знам какво значи български език, когато превеждам. Не знам какво е френски език, когато превеждам. Нали? Българският език на тази книга, я знам. Го знам. Не се ли замислите как той отправя някакво предизвикателство към стандартните употреби на български език? Защото той Да, разбира се. И в този смисъл... Но аз съм свикнала, защото чета толкова много литература. В този смисъл това не поставя ли някаква много гадна дилема при превод? Защото имаме един така поетически текст, който използва определени похвати, съзнателно или не, така или иначе, които са нестандартни, да ги кажем, и създават една така нестандартност на текста. И тук преводача в общия случай има две опции. Да се придържа формално, така буквално, в смисъла на Антоан Берман, нали? Не съвсем буквално. Да, разбира, не му тамо. Да. Буквално, да. Точно така, за да е близко до това, което превежда. Втората опция е да го напише както не знам, както са някакви стандартни повествователни норми, практики в френски език. За мен има само една опция, така че нямам дилема. При което би било замазване. Обаче според мен има и трета опция. И третата опция е да се пресъздаде този текст по такъв начин, че нито да е близко до оригиналното, нито да е близко до повествователните стандарти в френския, а да е нещо трето. Нещо трето, което отправя предизвикателство по някакъв сходен начин, доколкото е възможно към френския език. Не казвам, че това е задължителното, но за целта, понеже ние ако го преведем буквално, нали, пак с оговорката, то няма да отправи същото предизвикателство към френски език, каквото е отправило към български език. Не, че трябва да го отправи. Не може, не е възможно просто. Абсолютно не е възможно. Аз може би съм щастлива, че осъзнавам, че при всяко положение един превод е превод. Какво ще е? Един превод е превод, означава, че няма еквивалент. Един превод не е еквивалента на друг език на един текст. Да. Тоест, съвсем спокойно приемам, че колкото и да се опитам, нали, да съответства на текста, това е друг текст. Когато сте превеждали някой по-стандартен текст, да речем, който звучи по-стандартно на български, стандартен художествен, примерно, да знам, Ивайло Петров е горе-долу, нали, пак си има специфики на езика, ама не е толкова, колкото разбира това. се, по-реалистично е така. Да. Няма такива заигравки, няма такива... Експериментално е малко или много с графичното оформление и така нататък. Тогава, ако се придържате към буквата, не е ли това привнасяне на екзотизъм в превода, какъвто няма в оригинала? Тоест, аз като чета Ивайло Петров на български, го чета съвсем нормално, нали? Той е много добър стилист и така нататък също, но когато френски читател го чете, той получава нещо далеч по-екзотично, далеч по-нестандартно. И за много преводачи и теоретици на превода това е проблемно. Естествеността, поради някаква причина, е важна за тези хора. Това няма естественост в литературата. Да, но всъщност ние превеждаме литература, за да представим нещо чуждо. За да заразим с нещо чуждо. Е така подмолно да вкараме нещо чуждо в нашата култура, в друга култура. Да, защото ако читателите, нали, ги дразни, защо въобще купуват преводна литература? Точно така. Аз може би съм силно повлияна от това, че първите текстове, които прочетох, нали, литературни текстове, освен, нали, френската литература, искам да кажа. Това беше на 15 годишна възраст, Толстой, например. И сега, разбира се, че имаше една екзотика в моята глава.
точно това е, че то може за руския читател да не е екзотично, ама за нас като преводач е екзотично. Няма как. Да, и това е важно. Няма това как, е важно, че е екзотично, да. И то, например, нали, шейните с камбанките, куполите на снега, тези аристократи, които говорят френски и така. И там, например, където имаше, не знам, една Дария, имаше също и една Мари. Там, където има Пьотр, имаше и Базил. И това силно това просто ми чупваше света, нали, моя въображен свят, който си изграждах от тези четина, защото изведнъж френски имена. Да. Откъде на къде. Да. Чак след това си дадох сметка, че може би в оригиналния текст е така, защото наистина те говорят френски. Да, но аз не го знаех тогава. Да, нали? но това е пак интересно. И всъщност все пак се опитвам да не екзотизирам. Да. Но неминуемо. Да. Неминуемо. Значи това другото идва от тази много странна идея, че преводача е длъжен да предостави на читателя на превода еквивалентно изживяване на това, което има читателя на оригинала. Само, че няма еквивалентно преживяване. Което просто няма как. Отделно, че няма един общ читател на оригинала, да речем. Точно така, разбира се. Нито има един общ читател на превода. Да. Ние различно, нали, ще сме прочели тази книга, вероятно. Аз различно ще я прочета след 5 години. Да, самия аз ще прочета и ще я преведа различно. Точно нали? така. Да. Разбира се. Така че всъщност все повече, нали, написах няколко статии вече по този въпрос, но разграничавам и това ми хрумна по време на, когато превеждах Времеубежище на Георги Господинов, заради, нали, движението на соца и тези, които са за възраждане и така и така. И пафтите, и сукманите, и така. Не знам да не уточним малко повече, да не виси във въздуха. Това е, нали, като шествие ли бяха, ако добре си спомням, на хора, които... Да, подготовката на референдума, нали, за има референдум и едната част на България иска да се върне в соца, другата част иска да се върне при възраждането. Да, точно така. И всъщност си дадох сметка, че един литературен текст събужда у нас чрез своите звуци, чрез своите образи, ни принася в един въображаем свят. Сега, има култура, която ни се предава от семейството, от училището, от обществото и така. На базата на тази обща култура всеки си изгражда своя въображаем свят. Тоест, аз, понеже, нали, идвах по време на соца във всяко граче, Карлово, Елена, Търново, който не е толкова малък град, но искам да кажа, че на времето във всеки град имаше музей с героите и лошите турци. И аз си изградих също, нали, своя въображаем свят от това. Когато превеждам буквално, защото няма как по друг начин, хвърчащата чета на Бенковски. Давам си сметка, че французите, те ще прочетат това, но това няма да ги отведе към същите образи, към всичко това, което е в бакграунда, нали, и просто знам, че е така, няма как. Но... какво правите в такива случаи? Зависи от издателите. Зависи от издателите, в смисъл, че интервал, нали, вече споменах за това издателство. Бележки под линия ли? Разбира се. Някои позволяват, някои не позволяват. Все повече позволяват бележки под линия и не само това, и послеслов. Или преди, или увод. Имало е някои, които не позволяват послеслов, дори. Да. Например, именно, нали, Времеубежище излезе в една много прочута поредица Du Monde Entier, нали, от цял свят, където не се позволяват нито бележки под линия, нито послеслов. Странно. Да, странно.
Мисля, че все по-малко са тези... За бележките под линия мога да го разбера до някъде. Нали, не би го поощрил, но за послеслова... Аз го поощрявам при своите студенти. Поощрявате да слагате бележки под линия? Да, разбира се. Аз имам предвид, не бих поощрил табуизирането на бележките под линия. Да. Това, което нали, вече не обичам лично е когато бележките са накрая, да. Накрая, защото тогава нали, ти трябва да си играеш с... Макар, че има случаи, аз си давах сметка в последния превод, който направих, имаше доста, десетина цитата от разни произведения. И понеже всички те са преведени на български, аз държа да използвам наличните вече преводи. И съответно отдолу като бележка под линия на страницата бях написал превода на еди кого си, издание, еди коя си година. И това ми стори в някакъв момент, че натежава и че не е толкова непосредствено необходима информация. И тази информация я изнесох в края. Да. Знаете ли колко е интересно? Сега ще видим с издателя какво ще стане. Искам да говоря за цитатите на Омар Хайям или на Хафез, които са в тази много хубава книга на Бюрхан Керим, Лавандуловото момче. Тотално не знам за какво ми говорите. Купете си тази книга. Добре, какво е? В смисъл, това е български автор ли? Да. Окей, добре. Българо-турски. Да, окей. И всъщност всяка глава започва с 4 стишия на Омар Хайям или на Рудаки или така. Окей. И? Някои ги намерих, други не, но си дадох сметка, че понеже Бюрхан ги е чел чрез превод на български, от персийски. Ама те са преведени официално на български ли? Или? Да. Добре, окей. Да, видях, намерих, нали, онлайн даже са. Почва да става оплетено, усещам. Така, и обаче, всъщност, нали, те имат връзка с това, което той който пише след това. А пък това на френски няма връзка. Точно така. И аз реших и ще видим дали издателят, нали, ще го позволи, защото предадох превода си. Реших, че всъщност най-добре, говорих с колеги, които са съгласни, да преведа чрез български. Категорично допустимо според мен. Евентуално бихте могли да се допитате и до французин, който владее оригиналния език и да видите дали вашите преводи отговарят така малко или много на оригинала. На персийски оригинал ли казахте? Че? Да. Примерно някой французин, който владее персийски. Да. Нещо такова. Имам колежка и аз самата от 10 години уча персийски. Не знам какво да кажа. Също наскоро говорих с един преводач на хуманитаристика, Валентин Калинов, който превежда от италиански и той беше подходил много интересно. Задължително се беше опирал по някакъв начин на български, на личния български превод, защото той беше превел една книга с страшно много цитати, много цитати. Всичките ги беше намерил и на поне от половината беше написал, че ги цитира с изменения. Тоест опира се, но изрично подчертава, че има изменения, защото не пасва иначе. Това е стратегия, която не ми е хрумвала до сега, че можеш да се опреш все пак и да напишеш, тук нали измених малко. Да. Добре, дайте за Устайница. Сега Рене Карабаш може би слуша този подкаст и си казва, тия си говориха 1 час вече и нищо не казаха за моята книга. Как преведохте заглавието? Знаете, че едно заглавие е плод на преговори между издател и преводач. Представям си, да. Аз исках да остане Устайница. Така да си се произнася на френски. Да. Добре. Обаче издателката реши, че ще бъде Vierge Jurée. Какво е това? Заклета девица. Ние така ги наричаме тези жени в Албания. Има си термин за конкретното явление. Да. Това е много интересно. И така да си остана. Да. Имаше ли вариант да е по някакъв начин превод на заглавието? Защото Устайница предполагам, че идва от останала. Тя нали го... Имаше в началото бележка, да, точно така, с няколко наименования, да. Клетвена девица, жена, която дава клетва за девственост, всъщност не пише дали идва от остава. Значи може аз да си правя някаква народна етимология тук. А тук, като заговорихме за бележката, предполагам, че сте я превели
тази бележка за остайница в началото. И най-накрая на бележката тя пише други наречия за остайница. Мушкара, виргинеша, мушкобаня, харамбаса, завеятована девойка, садик. Тях какво ги направихте? Аз може би бих ги махнал. Не си спомням. Да. Или пък да си останат така преведени, не знам. Наистина си спомням. Вероятно съм ги оставила. И ми хубаво, това не е ли в противовес? Аз разбирам, че битката с издателите е тежка, но не е ли в противовес на тая стратегия за по-буквално предаване? Защото това убива поетизма. Това е абсолютно... Как го казахте? Заклета девица ли казахте? Или какво казахте? Да. Това е съвсем прозрачно словосъчетание. Да. Аз като видя остайница ми е едно такова мистично, не знам за какво става въпрос. Нали ви казвам, това не е мой избор. Така че аз не мога да отговарям за издателите. Но някакси не ви ли е тъжно такова? Разбира се, че да. Да. Добре, за да илюстрирам за какво става въпрос в този роман, тук съм извадил едно съвсем наистина произволно изречение, което е колкото показателно, толкова и не знам, не, защото то наистина е доста вихрено разказването. И ще го прочета и вие, ако си спомнете, аз ви го пратих предварително, ако имало някакви затруднения, просто наистина произволно го извадих. Какво си зяпнал този камък? Не се ли радваш? Ще ставаш булка. Нема не от добро семейство. Вече ти е време. По канона даже си късна. Мома за женена си вече. Ама аз не го познавам. Ще се запознаете, тате. Желко ме е разправил за него. Вика, че бил много грозен. Няма грозен. Нема не ще даде 20 вола за теб и почувал зоб за всеки вол. Имат телевизор като нас. Жената на брат му само хубави неща говори за него. Много ясно. Лошо ли да говори? Нали е тяхна? Събирай си багажа. Утре ви женим. Още утре ли? Сега, аз тук малко си промених интонацията, за да предам разговора между баща и дъщеря, но както говорихме преди малко, то не е маркирано по абсолютно никакъв начин. Всичко това е с запетайки. И примерно, ето тук някакви фрази веднага ме прави впечатление. Няма грозен. Той е много грозен и бащата казва, няма грозен. И това си представям, че е много характерно за български език, че предизвиква някакво затруднение на френски. Но по-общия ми въпрос е изобщо така, не знам доколко може да се отговори изобщо на такъв въпрос. Той е ритъм, тази неяснота. Има ли някакви предизвикателства или се получава все пак съмнително буквално, като превеждате? Ще го прочета на френски. Добре. Qu'est-ce que tu as à regarder cette pierre? N'es-tu pas contente? Tu vas être une épousée. Nemanja est de bonne famille. Il est temps pour toi. D'après le canon, tu es en retard, même. Tu es une fille à marier maintenant. Mais je ne le connais pas. Vous allez faire connaissance. Papa, Jelko m'a parlé de lui. Il paraît qu'il est très laid. C'est pas vrai qu'il est laid. Nemanja va donner 20 veaux pour toi et un sac de fourrage par veau. Ils ont un téléviseur, comme nous. La femme de son frère, elle ne dit que de bonnes choses à son sujet. Évidemment, est-ce qu'elle peut faire autrement? Elle est dès l'heure. Fais tes bagages, on vous marie demain. Dès demain? Сега, аз ще имам няколко коментар. Булка не е... И реших, нали, да избера един термин, който е трудно ми да го определя, дали е по-леко, не толкова архаичен, но и по-литературен, епузе. Въобще в говоримия език не би се употребявал това. Tu vas être une épousée. Да, то е малко... съобразено ли е това с обстоятелството, че и на български много не се казва вече ще ставаш булка? Или иронично, т.е. хумористично. Да, повече така, като че ли се изпълня. Да. Добре. Аз си спомням, нали, когато бях на гости при тези първи българи, които взехме на автостоп. И той много обичаше булка. Да, като обращение се използва също, да. След това ти си късна или късно ти е, как беше? Даже си късна. Да, даже си късна. Ами, разбира се, че не можах мутамо, но и не се старая, нали, да е мутамо, но че бе охтах, което значи, че вече си закъсняла. Ето това колко да е проблем сега? Вие възприемате ли го това като някакво изместване, за което тъгувате, примерно? Не. Да, нали? Не. Защото... След това няма грозно. Разбира се, я па де ле. Трудно. Освен това, проблемът е, че ле на френски се произнася като мляко. Ле. Няма. Така че я па де ле може да звучи като... Разбира се, като го четеш, но иначе, нали, няма мляко. Просто добавих, не е вярно, че е грозен. Така че допълних. Това не е толкова категорично, обаче някакси. Да. Да, защото това няма грозен. Да. Да. Губи се нещо. Да.
След това какво... Да, не попитах, мисля... Знам, че имах въпроси към Ирена, кои не си спомням. И, например, вие прочетохте точно това, което коментирах, нали, преди, че тате тук е таткото към детето. Тоест с предишното. Вие ще се запознаете. Аз не съм сигурен, че това е така обаче. Аз го преведох като папа, който значи, че сега, нали, татко, Желко ми говори за него. Ами, аз по-скоро съм склонен така да го възприемам, защото на базата на образа, който съм си изградил за бащата, той използва ли това обращение за дъщеря си на други места? Мисля, че не. Мисля, че не би. Аз мисля, че не би. Да. Именно. Именно и това ми беше въображение. Съображението. Съвпадаме, тук имаме интерсубективно съгласие. Единственото, за което съжалявам, е, че трябваше наистина, ние нямаме ли. Така. Утре ли? Исках все пак, разбира се, да се разбере, че това е въпрос. Така че тук вметнах една въпросителна. За съжаление. Но нямаше как. Ма какво е единствената въпросителна? Това в целия текст ли? Или когато, нали, имат такива неща. Защото... В смисъл, слагали ли сте въпросителна на други места в текста? Не си спомням. Това е сериозно опущение с въпросителната, с крайен препинателен знак. Но имах сходен казус. Превеждах една книга от английски. Там пряката реч също не беше маркирана. Там пряката реч беше в курсив. И имаше... Не спомня дали имаше препинателен знак. Така иначе на български беше станало нещо шуми на тавана. И има гости долу в стаята и гостите казват плъхове с въпросителна, ще питат те. И мисля, че в оригинала беше плъхове въпросителна запетая, ще питат те. Обаче на български това въпросителна и запетая не вървеше тромово, ни беше и на мен ми се струваше тромово. Има го много при Йоанна Елми. И това беше проблем с коректорите френски. Да. Не си спомням. Да. Но така не, че стори си проблемно и аз какво направих? Плъхове ли? Запетая. Ще питате. Да, точно. Вие имате тази възможност. Да, много интересно. Много често при Йоанна Елми, при Георги Господинов има наистина, нали, въпросителни изречения без въпросителен знак. Ама вие казвате, че при Йоанна го е имало въпросителни запетая. Има също. Но много често, добре. също няма. При нея нямаше. Само, че... Добре, така. Не си спомням. При нея също ли не бяха маркирани? Пряката реч също ли не беше маркирана при нея? Да. Окей. Да. Добре, аз съм. Нали, как се казваше това? На конче. Флю де консиенс. Поток на съзнанието. Да, точно така. И сега превеждам Градинарят и смъртта на Георги Господинов и там има доста въпроси без въпросителен, как се казваше? Въпросителен знак. Да, въпросителен знак. Когато е цяло изречение, няма проблем, защото аз мога, нали, да вметна СК, който е като ли, да кажем, въпреки че е по-тромаво, но СК и се разбира, че е въпрос и няма нужда от въпросителен знак. Но когато е само дума... Да, много е интересно това разминаване. Не мога. Извадих го това изречение и си бях набелязал няколко места, които да ви питам, но това със сигурност не беше едно от тях. Доста ключово наистина. Ето вижте как ви бърка това, че се е наложило да сложите въпросително. Да, много интересно. Аз трябваше иначе да се боря срещу себе си, защото разбира се, че съвсем несъзнателно бях слагала толкова много точки. И след това, нали, много просто имах цял прочит на книгата само за това. Да не съм оставила... Много интересно, И аз си правя такива. Точка. Няма ли нещо, примерно, как така още утре, нещо такова да е на френски, примерно? Да, но как е въпросително по себе си. То ли също е. Да, но искам да кажа, че лито го няма на френски. Но... Има как на френски. Но не може да го преформулирате, да е как така още утре. Мисля, че се вързва горе-долу с котеса. Утре ще ви женим, как така още утре. Предпочитам поне въпросителна и да е кратко. Иначе ще стане много добре, да.
Да. Една дума да е цяло изречение не. Защото тук накрая, нали, много е интересно това изречение, ако можем да го наречем изречение, защото нали, няма точка. Но в началото репликите им са сравнително дълги и колкото повече напредва изречението, стават все по-къси и накрая събирай си багажа, утре ще ви женем. Още утре ли? Да, още утре ли, да. Важно съображение, наистина, да. Много стикотлив казус. Интересно ми е за много ясно, защото това е също една много характерна употреба, като ще ли за българския. Жената на брат му само хубави неща говори за него. И тук тя казва, много ясно. Лошо ли да говори? Преведа го като... Това много ясно е... Разбира се. Евидамо. Да, защото в това много ясно има някаква агресия на български. Има ли го във френски? Да, на френски има. Евидамо. Окей. Много ми харесва френския. Тук ще направя едно отклонение да споделя едно разочарование. Вчера ходих на кино да гледам Bonjour Tristesse и се оказа на английски целият филм. Аз не съм го гледала. Вчера го гледах на кино. Добре, сега за някои наистина така доста поетични вече изрази с силна образност в тях, която пак си представям, че би могло директно да се преведе и да е окей, обаче би могло и някакви затруднения да има. На мен ме направиха вплечени изрази като майка ми потъва в полите си, тялото на баща ми се повдига и пада като кашлица, ръката на баща ми се стисва в юмрук и се пръсва на ситни стъклени парченца по пода. И това е много интересно тук. Резетата по лицата на верните му приятели, казват Штрак. Съвсем буквално. Окей, добре. Ma mère sombre dans ses jupes. Sombre, това е потъвам. Sombre, например, се използва и за кораб. Нали, който потъва в... Да. Le corps de mon père s'élève et retombe comme une toux. Но има ли някакво разминаване според вас в нюанса, в самото съдържание на тия глаголи, да речем, ето казвате, че потъвам се използва за кораб, той на български се използва. Също, да, но дали има някои от тия глаголи, в които се разминава нещо? Да, знам. Okay. След това резетата, да. Les loquets sur les visages de ses fidèles amis font clac. Това е сравнително, да знам, и на български, аз поне лично, трябва да извървя някакъв сравнително кратък, но все пак някакъв път, за да стигна до образ и до смисъл. Това не е директно прозрачно за мен. Да. За мен е много прозрачно. Така ли? Да. Ама, виждали сте го какво означава за вас? Контекста го показва. Да, нали? Всички някакси... те значите се затварят се за него. Да. И много хубаво. Хубаво е, оригинално е. Да. Аз не съм го срещал по този начин изразено никъде. Обичам също да повтарям нещо, което казвам, че това, което научих от Henri Mechanic, това са две неща. Всяко изречение се питам, прави ли този текст нещо на български език, което само той прави? И съответно ще правя нещо на френски, което само аз ще правя на френски език. Второто нещо е да направя така, че окото ми да слуша, да чува по-скоро и ухото ми да вижда. Добре. Получавало ли се някога да предадете буквално някаква такава поетична фраза и на френски да се получи по-скоро нещо, което е близо до клише, нещо стандартно, нещо не толкова поетично? Не обичам, ненавиждам клишета. Да, понякога аз наистина има някои неща, които звучат много... Нали, това е обратния ефект. В оригинала е обратният ефект на екзотизирането имам предвид. Защото в оригинала може да е стандартно и това е обикновено. Като го преведеш буквално, се получава екзотично, поетично дори, оригинално в превода. Но понякога не е невъзможно да е оригинално в оригинала, да го преведеш буквално и да се получи стандартно в превода. Това мисля, че не ми се е случвало да, може би наистина е по-рядък случай, но така. Да. Говорихме по телефона за нещо, което аз забелязах и което не е ясно дали е случайно или не, че ние не казахме, може би трябваше да кажем какво е устайница. Това е жена в Албания, която се полага клетва за девственост и всички започват да я възприемат и тя самата започва да се възприема като мъж от тогава и нашата главна героиня, разказвачка тук, полага такава клетва и така, сравнително в началото на книгата има едно място, където там непосредствено след като тя е положила клетва, на едно място поне аз забелязах да говори за себе си в мъжки род. И аз си казах, окей, тук
понеже разказването е нелинейно. Тя се връща назад, отива напред. И си казвам, добре, след клетвата сигурно ще е в мъжки род, а преди клетвата ще е в женски род. Ама се оказа, не, всъщност през цялото време си е в женски род и то като че ли не се усеща толкова много тя да е възприела тая клетва на сериозно. Нали. Но ето тук имаше, какво беше, разрешаваха ми да седя разкрачен в кръчмата, нещо такова това беше. И сега това може би е случайно, след като е само единствен случай. Обаче е интересно. Интересно е това колебание, тази родова неопределеност, която се е промъкнала, може би случайно. Вие забелязахте ли и не знам, аз може би, ако беше на много места, щях се опитам да я запазя. Ако видя, че на едно място, бих питал писателя, може би, дали случайно това не е просто... Не бих попитала, защото всъщност, нали, това казвам на своите студенти, че те обикновено казват, аз искам да съм верен. Така. Да, на l'intention de l'auteur, на намерението на... Така, аз казвам първо... Съжалявам, това беше грозен смях, извинявам се на вашите студенти. Вие уловите някакво намерение, много сте, вау, яки. Сега, не съм убедена, че и писателят влага своето намерение, даже мисля, че не. По-важното е, че писателя, както преди казахте, вие не е носител на истината върху своя език. И не само на истината, на най-потентното реализиране на своя текст. Да, интерпретиране. Да. Така че, даже, например, нали, Ирена да е имала друго намерение, текстът говори така. Но то може да е някаква наистина грешка, която все пак, нали, има някакъв писател, който иска текста му да е някакъв. И да речем, аз съм писал на писатели китайци, в които съвсем някакви технически грешки забелязвам. Примерно, нали, 10 плюс 15, 30 пише. И аз казвам, 10 плюс 15, не е ли 25? И питам и те казват, тук е объркано. Тоест... Разбира се, но тук не може да е объркано и ако даже е объркано, интересно. Това е така. Това е така, наистина. Защото, това момиче става мъж. Да. Така че не може да е случайно. Да, но вие казахте, че в превода, като говорихме по телефона, всъщност това се е загубило. Защото на френски е станало неутрално, реално. В смисъл, че на френски не виждам, нали, не се сещам за как се казваше, аджектив. Прилагателно. Да, мерси. Прилагателно. И стана глагол. Така че да. Да. Все повече мои студентки в тази магистърска програма за литературен превод, който, нали, създадох и оглавявам в нашия университет, те се обръщат към текстове, които са написали от Тронс. Или всъщност, нали, тези ЛЖБТ текстове много ги интересуват и наистина са много интересни и с оглед, нали, на превода. Предизвикателство голямо за езика. Да, много е интересно. Така, да, особено когато превеждат от или в един език, нали, който няма род. Да. Персийски, турски, унгарски са езици, в които няма род. И китайски също. Да. И какво правиш? И се опитваме да намерим, да... Виждам, нали, че все повече такива преводи идват и има попадения. Не ви ли е идвало тук, ако го забележите, това някъде друга да го компенсирате? На някакво друго място тя съвсем случайно... Не. Не, защото не е случайно. Няма случайност. Аз съм срещу... Не, че има случайности в текстовете в оригиналите. Аз не съм за компенсацията. Окей. Защото, нали, именно това разкрачене в този контекст, а не на 10 страници след това. Да, защото наистина разкрачването при седене си е една много мъжка поза и си идва да я кажеш мъжки род. Въпреки, че да седя разкрачена също носи определена сила. Да. Аз един път превеждах един разказ от китайски, в който в целия разказ не става ясно от какъв пол е разказвача. И аз си казах, това е важно. Да. И положих огромни усилия. Особено български, който е много маркиран. Огромни усилия положих и не знам дали
тези усилия някакси, не знам дали не насилих твърде много текста. Защото всъщност аз допускам, че това може да е случайно в оригинала. Защото на китайски е много лесно да разкажеш един разказ без род. Много лесно. И съвсем лесно може да се окаже случайно. И освен това, и обсъждайки с моите студенти, най-вече с моите студентки, установихме, че има разни маркери в този разказ, които все пак водят към разказвач момиче. И че наистина тая безродовост на цялото повествование може би е случайна и е излишно аз да насилвам български език, за да се... То не се наложи, по някаква причина не се наложи много насилване. Имаше едно място, където трябваше където тя беше много объркана и нали не можех да напиша объркана и написах много ми е объркано. Примерно, нещо да, такива неща, да. Мисля, че това беше най-голямото насилие, което направих. Аз сега виждам, че напоследък на френски прочетох една, понеже съм в журито на няколко награди, нали, за превод, и получих една книга, преведена от немски, от писател или писателка Тронс, който не иска да се включи в бинарната система. И на френски, всъщност там, където, нали, прилагателните, преводачката, която написа и послеслов или увод, не си спомням, и обяснява своя подход по много интересен начин. И тя всъщност замени на френски маркирането за прилагателно, маркирането, нали, че женски род е ето. Така, да. И тя го замени с, нали, знаете този знак за шва. Нещо като едно което е наопаки. И използват това А с Е, нали, в едно за маркирането... Обърнато е или? Да. Обърнато наобратно е? Окей. Да. Колко интересно. Да. И сега, нали, пюристите ще кажат, ама това не съществува. Просто забелязах, че това въобще не ми пречи в прочита си. И наистина хубавото е, че мъж ли е, жена ли е, не ме интересува. Това е човек. Колко интересно решение. Много хубаво. Да. Okay. И като че ли това всъщност се започва да се налага. Мога да ви разкажа много интересен казус, защото преведох там, където не сме, на Георги Господинов, силосбирката. Има едно стихотворение, не си спомням кое е, но в един стих нещо като направи снимка и след това каза. На френски не може да се изпусне местоимението. Преди 10 години щях да попитам Георги Господинов какво смята. Сега си казах, добре де. Той вероятно има мъж или жена предвид. След това говорихме с него и му обясних. Обаче текстът пък го крие. И аз не превеждам един автор, превеждам един текст. И какво? Дали да използвам това, което вече именно заради тези ЛГБТ текстове, нали, се налага също. В ел има ил и ел. Ил мъжки род, ел женски род. Но това си идва от как да кажа, именно от преводи и от текстове на тази тематика. Недвусмислено свързано е с тая идея. Това местоимение. За полова неутралност и така нататък. Използвано е преди всичко, нали, от хора, които наистина отказват бинарността. А преди това измислено е от такива хора за самите тях. Да. Така, добре. И си казах, не може, защото именно това стихотворение въобще не носи, така че го изключих. Не изглежда да е ангажирано с тая тематика. Разбира се, точно така. Изключих го. И какво? Следващия ден си взимам душ и обикновено, когато си взимам душ, ми идват много неща. Много странно, но... Не е странно. Душ кабината е голяма лаборатория. Да. И тогава си казах, я виж ти, всъщност каза, може също да е каза ти. И реших, че ще бъде чу на български, защото така, вероятно, бях 100% сигурна, че
Не това е имал предвид той, но така избягвах дилемата дали е женско или женски род или мъжки род. На френски второто лице има ли такава безлицева употреба? Тоест, казваме, ти можеш да се чувстваш свободен, но нямаме конкретно някой ти предвид. Не, както на български. Да, окей. Да, аз съм си го мисля. Също само третото лице на френски, както на български. Третото лице, но при нас не само единствено число, но и множествено число е жанрирано. Добре. А не може ли буквално да е без местоимение? Не. В трето лице? И що? Просто ще звучи странно. Не. Не? Не, абсолютно не е възможно. Граматично. Окей. И какво докато, текстът на български не е граматично. Сега ние си, нали си говорихме, че внасяме чуждост. Не. Но не, окей, не. В някакви граници. Аз не внасям. В някакви граници. Не, това е много ясно. Така. Аз не внасям българската граматика. Внасям българския език на даден текст. Окей. Естетиката му, усещането му, мелодията му. Стил, както казват, да. Окей. Но не, например, в аз сме, разбира се, че направих нещо, което не е граматично, както и на български не е граматично. Да. Аз сме. Това е ясно. Това трудно ли беше, защото на китайски ми струва невъзможно, между другото това? Така, съвсем буквално ще да е je somme. Окей, да. Но проблем. Защото je somme звучи somme като звучене, може да е дрямка, може да е сме, може да е заповядвам. Да, то от контекст. Откъде това съображение за звученето? Нали хората го четат? Аудиокниги ли се слушат много във Франция? Какво? Не. Първо, защото за мен е адски важно. Как особено звучи? при Георги Господинов, който играе непрекъснато с звученето на своите думи. Това е така, да. Нали, например, смешни истории за спешни случаи. И не само. Второ, защото аз поне, когато чета, на ум си чета на ум. Тоест, на ум чувам. Не може да не чуваме. Да. Даже когато четем, чуваме. Да, няма какво от това, като нещо е умонимно. Или защото по-близко звучение на нещо. Защото можеше да не се... Okay. Освен това, все пак се пише по същия начин. От контекста ще се разбере. Да, както и да е, добре. Не съм сигурна, защото толкова е необикновено. Не, защото той говори, нали, аз съм охлюва, аз съм еди кой си, аз съм еди кой си. Да, и накрая но все пак. Окей, добре. И какво стана накрая? Je съм nous. Аз сме ние. Добре, окей. Аз одобрявам. Да. Получавате моята санкция. Като заговорихме за игри на думи, едно стихотворение намира място навсякъде в книгата, разхвърляно части от него, и в това стихотворение има игра с думата син, където тя означава едновременно и цвета, и съществителното син. Видях някъде английския превод, който играе с сън като слънце, който значи жълто. Ама това означава някакво тотално променене на цялото стихотворение, защото то не е само това. И сън. Обаче наистина, освен това, не знам дали е така в всички европейски култури, но синьото е момчешко, розовото е момичешко. Така че син трябваше да остане. В момент да прочета началото на стихотворението. Още в корема на майка ми чувах разни неща, като баща ми да казва искам син. Когато се родих, разбрах, че син означавало цвят, защото мама веднъж ми каза милото ми момиченце. Очите ти са сини като небето, а небето беше синьо, значи син е цвят. Аз ще ви го прочета на френски. Déjà dans le ventre de ma mère, j'entendais différentes choses, comme mon père qui disait искам син. Сериозно? Добре, така. Започвам отново. Déjà dans le ventre de ma mère, j'entendais différentes choses, comme mon père qui disait искам син, je veux un fils. À ma naissance, j'ai compris que sin veut dire une couleur. Parce qu'un jour, maman m'a dit « Ma petite fille chérie, tes yeux sont sin comme le ciel. » Or, le ciel était bleu. Donc, sin est une couleur. Depuis que je suis née, je veux que maman m'habille avec des vêtements bleus seulement. Si elle m'habille d'une autre couleur, je me mets à pleurer
Parce que déjà dans le ventre de ma mère, j'entendais différentes choses, comme mon père qui disait « Искам син, je veux un fils ». Леле, никога не бих се сетил за това. Разбрах голяма част и ми се струва много красиво. О, мерси. Струва ми се, че е станало много красиво. И Вие сте обясним... го вкарали вътре и сте вкарали превода на това нещо вътре в стихотворението и звучи. Нали, аз не знам френски, но звучи като стихотворение. О, мерси. Това много ме трогва. Никога не бих се сетил да го направя по този начин. Да, т.е. нали, все пак има две неща. Първото искам син и след това je veux un fils, което е превода, искам син на френски. Добре, а защо цялото искам син? Защо не je veux син? Не ми звучеше. Okay. И след това, нали, à ma naissance, j'ai compris que син veut dire une couleur. Как беше на български? Когато се родих, нали, разбрах, че син е цвят. Синьото е цвят. Да, син е цвят. Да. И тогава бележка под линия все пак. Как така бележка под линия? Да, че... Имате в самото стихотворение? Аз, на френски. На френски направих... В самото стихотворение сте турили бележка звезда? Под линия. Добре, за какво? Че син означава цвят. И обяснявам, че е блю. Защото след това, щом съм го казала в бележката под линия, след това мога да вкарвам блю и разбират, че... Ма то не се ли разбира и без бележката под линия? Без бележката под линия не се разбира кой цвят. Ама след това малко по-късно се разбира, отколкото на български ще се разбере, според мен. Аз нямам нищо против бележките под линия. Аз съм против бележката под линия в този случай. Защото това е стихосварение, къде ще... Ама в стихосбирките също. Хубаво. Имам. Добре, кажи за бележките под линия. Значи тук характерното за... Бележките под линия са, например, за... Характерно за тази книга е, че... Канунно. Как? Канунно. Да, е хубаво, да. Бате. Бате? Качамак. Вие го оставихте бате, така ли? Да. Добре. Качамак. Добре. Качамак няма да го проведа като полента или като мамалия. Нали? Не сме в Италия и не сме в... Така че... Що? Имате предвид, че тия думи са известни на френски, така ли? Полента. И що да не? Защото полента... Аз съм в Италия. Не може. За мен. Така че качамак. Разбирам съпротивата, ама то се свиква сега. Да, може би е проблем тук, защото качамак майче се използва само веднъж. И наистина може да породи някакъв дисонанс. Не, даже за мен е принцип. България не е Италия, т.е. качамак не е полента. Да, примерно... Като въображаем свят, като всичко. Не знам. Да, може би сте права. Да речем, аз имах... не казвам, че съм права. Казвам, че просто това е моята позиция като преводач. Аз съм имал казус и все още го имам с нудлите, с китайските нудли. Защото аз начало, много преди да почна да превеждам, отивам в Китай, сядам там в някаква закусвалня и си поръчвам. И за мен лично, моето възприятие е, че аз ям спагети. Просто си казвам, сега съм толкова гладен, ще отида в закусвалната, ще си поръчам едни спагети. И в първия си превод ги давах спагети. И лека по лека думата нудли навлезе на български. Вече го давам нудли. Но моето възприятие си беше спагети, но то може би е някакво... Въобще не спагети. Човек, който обича италиански спагети. Какво говорите? Вид спагети са. Бе, не. Няма нищо общо с спагетите. И чак пък нищо общо да няма. Добре, различно е много. Да, но това е интересен казус. След това карабашка. За да обясня, че карабашка е женски род на карабаш. Защото, нали, на френски карабашка няма нищо общо. Ето, не е ли притежателно? Как се изразява притежание на френски? Как ще се кажем? На Мари. Де Мари. Де Мари. Няма ли някакво де карабаш? Като име? Името на... Нали? То е името на рода това, не? Аз мисля, че карабаш е името на рода. Разбира се, но карабашка, например, нали, както... Мамицата си карабашка. Да. Да речем има. Не може до карабаш. Не става сигурно. Не, защото е като... Не. Как стана мамицата си карабашка? С карабашка ли? Карабашка, да. Пютан карабашка. Това звучи много странно, не знам. Не е ли много странно? Пютан карабашка. Putain de carabasca. Мисля, че така беше. Да, putain de carabasca. Fiche le camp, espèce de mauviette. Va donc tricoter. Putain, il me tire dessus, sale merde. Това ли е мамицата ти карабашка? Марш от тук, гевшек такъв, отивай да си плетеш плетките, мама си мръсна, ще ме стреля лайното мръсно.
Как е лайното мръсно? Сал мерда. Сал какво е? Мръсно. Сал е мръсно. Мръсно лайно. Лайно е мерда. Да, окей, буквално. Това използва ли се? На френски мръсно лайно. Да. Има си го. Да. Други... Бонче. Да, това е много интересно ми става. Бонче го оставиха, не. Да, защото... Амстрамграм, имаме Амстрамграм. Обаче вие го оставихте онче. Да. Добре. По пара. Оставихте ли го? Разбира се. Естествено, да. Как ще го... Да. Шарена сол. Това ще не го преведохте, примерно. Това ще е много интересно да се преведе. Няма да знаят какво е. И може да си мислят, че това е нещо като украса. Вие го оставихте шарена сол и сложихте бележка по линия. Превеждате го и слагате бележка по линия. Не разбирам. Как да го преведа? Как е шарен на френски? Колоре. Колоре. Сел колоре. Сел колоре. Сел колоре. С бележка по линия. Не става. Ви ли харесва? Не. Защо? Не. Окей, добре. Не, защото като го видиш и вече имаш образ. А сел колоре за мен това е нещо като украса. Нали знаете в тези... Да, като украса, само че не. Добре. Но това е много интересно. Вие сте запазили много думи на български. Аз винаги. Бях слушал... Кесим, баби, беса, капедан. Бях слушал веднъж едно представяне на Изидора Енджел, или как се произнася фамилията й, която е преводачка от български на английски. И там много ме изненада, че тя запазва някакви думи като лело, чичо, ги оставя на английски да си звучат по този начин. Внася ги от български на английски. И от китайски на английски също съм чел някакви преводи, които запазват много. Аз по-настоящем като че ли осъзнавам какво богатство дава тази опция пред преводача, но като че ли все още съм в лагера на удомашняващите. Но за мен е много интересно. И това, в смисъл, не знам как се приема от издателите. Издатели не казвали какво е това сега? Не. Не, с тази издателка нямаше. В превода ми на Байганю, още първото изречение показва, че ние сме между два свята. Един османски свят, който си отива с ямурлука, и един желан свят, който ще идва с белгийската манта. Тоест, всичко е въпрос на език. И затова оставих всички турцизми. Както са. Тоест, имам 192 бележки под линии в 190 страници. Много е странно това, защото турцизмите малко или много са някаква... Губим се думата. Естествена част от български език вече. Ние голяма част от тях не ги възприемаме като нещо чуждо. Докато в френския превод те са станали чужди. Зависи от поколенията. Мислите ли? Тоест по-новите поколения ги възприемат като по-чужди ли? Ние имаме толкова много турцизми. Имаме турцизми... Все по-малко. Имаше много повече по социализма. Да. Окей. Да, може би. На мен майка ми говори с много турцизми и аз съм попил и са ми правили забележка за това, за наличието на твърде много турцизми в преводите ми. Ама те носят експресивност, което не носят квази синонимите. Да, ама са ми казвали... Кеф Мирак, например. Да, окей, това е окей, но превеждам нещо от което действието се развива в 19 век в Китай, използвам някакъв турцизъм и се получава точно този дисонанс, за който говорихме преди малко. Не бих, ако е от китайско. От китайски не бих. По-различно е. Защо френски е по-различно там? Защо турцизмите влизат? Не. Ами, турцизмите те са в... Вие превеждате... То е от друго, да, окей, да, разбрах ви. Не, кажете. Какво е отпред? Турцизмите те са част от тази култура. И вие внасяте тази част. Докато в китайски няма турцизми. Да, има на български имаме. Да, но... И те са част от богатството Да, но като превеждаш от китайски не е странно. Защото, вмъкваш нещо, което толкова различно от... Това все пак е удомашняване наистина. Един вид. Самият текст беше ужасно богат като лексика на китайски и аз може би направих грешка, че първо аз веднага осъзнах, че аз не разполагам с такъв богат речник на български и ми трябва спешно да тръгна да чета нещо на български и може би направих грешка, че хванах да чета Вера Мутавчиева и оттам може би турцизмите си се вляха. Ето това е интересен въпрос. Вие дали четете някакви неща на френски, като
прочитате останица и си казвате, това искам на френски да го докарам да звучи като нещо, я да прочита нещо на френски. Не. Не искам да звучи френско, искам да звучи как да кажем, Рене Карабашко на френски. А четете ли принципно художествена литература на френски? Да, само че не следя съвременната, защото тя не ми говори много. Чета много преводи на френски. Okay. Чета... Да. Имаше на едно място споменато турското робство. И сега това, нали, означава веднагически прозрачно за всеки български читател. Какво се има предвид, но буквално пренесено със сигурност проблемно за френския читател. Проблемно от гледна точка на това, че то не дава ясна представа за реалната ситуация. Да. Това е една дума, която аз почти забранявам на моите студенти да използват, защото какво означава? Българите не са били роби. Съжалявам. Това е така, но е важно, че тази дума е част от нашия собствен разказ за това. То говори за нашите комплекси. Не, разбира се, не съм свършила. Да, извиняйте. Искам да кажа, че го забранявам, нали, на студентите, когато именно сме в по-изследователски контекст. Това е много силно натоварено, нали, с емоции и така, които според мен, нали, когато сме студенти, магистърска програма и така, вече трябва да имаме критически поглед и нагласа към нещата. Обаче, разбира се, че го има в този текст и трябва да го преведа. Така. Тук не съм изследовател, тук съм преводач. Така. Да. Не можеше да е турско робство, защото ескляваж тюрк странно. Обаче го смених с турско иго. Колко интересно. Жу тюрк. Ама иго, какво означава? Вие как сте превели под игото на френски? Жу, соле жу. Ама какво означава това? Под игото. Защото иго, нали, е вече с двойно значение. Означава, разбира се. Нали, окови или... Не, това нали с който воловете са впрегнати. Като впряг. Какъв е синоним? Имаш синоним, както и да е. Това, има ли го на... Впряг или... Не би трябвало да е впряг. Мисля, че да. Иго. Хайде, дайте да го изчистим това. Престъпление за впрягане на домашни животи. Хумот, ярем, хумот. Хумот, да. И ярем, да, точно така. Жу на френски е същото. И има ли... Да, разбира се, иначе нямаше да го използвам. Що да не? Защото все пак знам. Добре. А това е много интересно. И всъщност, нали, го използваме. Това е супер. Вие сте направили препратка към Вазов в превода на Остеница. Не бих казала. Как? Не, ще ви кажа защо. Не бих казала, защото ние го използваме също. Например, ще говорим за не знам сега, нали, къде има такива режими, които са ужасни. Да. Например, ще говорим за афганското иго. Нали? Тоест... използва се все. Да. Защото ние тук не се използва вече. Нали? Ами като ако журналистът иска да използва, нали, метафора. Това е много интересно. То не е измъкване, защото вие не сте се опитвали да се измъкнете от ситуацията, но по някакъв начин това... Имам чувство, че угажда на двата лагера, защото нали, тук имаме лагери и не са, той е било робство, другите са, как ще е било робство. И мисля, че и двата лагера не биха възразили срещу иго. Тоест... Не съм съгласна с вас. Така? Защото турско робство, турско иго за мен е едно и също. И както забранявам на своите студенти да говорят за турско робство, забранявам също и турско иго. Турско иго, защо го забранявате? Защото е същото. То е някаква метафора вече, което... метафора, обаче като робство всъщност. Защото все пак робство си е термин, който се използва за определено състояние на някаква етническа или национална група и то си е свързано с определени дефиниции. Нали? Робите нямат свобода на движение, не плащат данъци, нямат свобода на предприемачество и прочие. Всички тия неща, които българите сме ги имали. Не е вярно. Някои българи. Какво? Зависи кога, но след 17 век не. Не е имало свобода на движението или какво? Напротив. Да, аз точно това казвам.
Да. Точно това казвам, че българите, за това не може да се използва робство, защото... Те са се движили. Точно така, аз точно това казвам. Да, те са се движили, не са били купувани от човек, който... Плащали са данъци, всички тия неща, които робите не ги правят. Точно това казвам. И затова роб като, нали, все пак това е научен термин, робство. Не. Не, научният термин е османско владичество. Не, имам предвид общо, защото робство имаме при африканците в щатите. Ето това е научният термин, нали? Това е било робство. Да. И това сравнено с това, което е било в България, нали, не е същото. Да, не е адекватно, да. Но иго вече си е някаква метафора, то не е, поне при нас не е научен термин. Не, но тя е същото. Това е метафора, която, нали, всъщност е твърде емоционална. И всъщност, айде да говорим за османско владичество. Да, окей. Защото е така. Иго не е ли просто метафора за владичество, защото имаме един завладян народ, който в определени отношения е бил потискан, бил е възпиран, бил е впрегнат. Не всички. Първо не всички. Добре, това е. Не, защото пак казвам това, всяка метафора за такива времена, тя внася нещо твърде емоционално и пречи да се учи научно и да се учи, нали, с дистанцията на времето и да видим какво е било. Добре, да, разбирам какво казвате в академичен, в научен контекст. Okay. Да. Но пък вие сте използвали в архитектура, което тук, нали, си е... Тя трябва да се носи емоционалното. Просто дадох гръб на изследователката, на преподавателката и тук подходих като преводач. Много интересно. Мисля, че се срещнахме в крайна сметка. Има ли, значи, аз тук ви бях изредил няколко, Бонче го говорихме, беше ми интересно също, не знам дали сте ги вадили, аз ви нацвъках най-различни неща, фльорца, исках, то друго стана. Мисля, че тук не съм доволна. Добре, дай. Така че добре, че нацелил съм нещо. Да, именно. Приведох го като мижоре, който е по-скоро като кокона, а не, нали, в фльорца има лежерна... Но тук по-скоро... Тя не е задължително да се кокошини фльорцата, за да е кокона. Не да се кокошини. Кокона е не да се кокошини. Да се накомфа, да се гизди и така нататък. Точно така. Да. Кокошини пък аз. Язък, със съжаление, ние имаме турцизми, ние нямаме и го преведох като жалко. Това е, да. Да, но без този експресивен оттенък, който дава турцизмът. Кой дявол впазва ти влезе, мисля, че това се разбира и го съвсем... Quel diable est entré dans ta poitrine? Тук е много интересно, че има инверсия на български. Защото обичайно го бихме казали, кой дявол ти влезе в пазвата. В пазвата, да. Това е по-поетично. Да. Има ли инверсии с такава потреба на френски? Ако бях използвал инверсията, ще да е много. Някак си маркирано такова. Да. Quel diable dans ta poitrine est entré? Кога обикновено? Вече, нали, Александър. Вие махате с ръка, то също е характерно за поетическата реч, разбирам, на френски, така ли? Не знам. Но по-скоро, нали, нещо, което и навява към една... По-старинно, някакво, може би, разбирам. В момента в съвременни. Както, например, нали, на български, ако имаше ни... Добре, това е много хубав паралел. Ясно, разбирам. По-различно, защото малко или много ние все още използваме инверсии в стихотворение, в поезията, включително в превод на поезия. Често се използва инверсия. В превод на детски книжки се използва. Да. В някои случаи може също на френски, но просто тук ще предава различно звучение. Ще да е, да. Разбирам. Quel diable dans ta poitrine est entré? В този контекст не. Добре, причернява ли им на французите или? Да. Окей. Да. Също, нали, преди да припадаш. Си има с черния цвят и така нататък. Да. И с звездички. Добре. И сега... Нали ви казах, Така. Просто имам късмет, че превеждам от европейски и индоевропейски език. Понякога случва ли ви се да си чудите, това, нали, имаме го на френски, ама наистина ли означава същото? Дали не са някакви фалшиви приятели тия две думи? Или тия две фрази? Да, има. Особено, например, нали, думи, които са взети от френски.
но с изменени на... Да. Да, това е Сега интересно. не ми идва много, Да, това е интересно. Не се сещам, да. Това също, нали, да не обираш чинията с задът. Има... Ние го правим ние също. Аз много обичам да го правя. Да, по някаква причина ми направи впечатление и ми се стори, може да е глупаво, обаче ми се стори, че не навсякъде сигурно си обират чинията с залък. Просто не... По принцип не бива да се прави на ресторант или когато си, нали, но в домашна обстановка. Тук в случая не бива да го правиш, когато си на гости в остайница. Да. И просто ми се струва, че може би по всяка вероятност има култура и език, в който го няма това. Най-малкото да знам, в някои региони на Китай, където не ядат хляб. Вероятно, да, разбира се. Нали? Разбира се. И не могат да си обърнат чинията за залък. И преводачът ще се чуди как да го предаде това. Да. Аз непрекъснато си давам сметка, че все пак, нали, това е Европа. Да, окей. Така че много неща всъщност, нали, си приличат, особено сега в глобалния свят. Последно, аз обикновено карам хората да ме препоръчват любими свои преводи, ама вие ще ми препоръчате някакви неща на френски, да аз не мога да ги прочета. Така че бих искал да чуя, ако можете, ако ви е удобно да споделите, какво ви е в списъка за превеждане, в бъдещия списък за превеждане. Така, значи тази година довърших направения от вина на Юна Елми, довърших Лавандовото момче, което нещо препоръчвам. Ще я взема, добре. Сега превеждам Градинария и смъртта. Започнах лято в Борландия на Момчил Миланов и сега ме чакат, защото или вече получих, или ще получа със сигурност, просто въпрос на седмици договори. Керван за гарвани на Емине Съдка. Внезапни улици на Иванка Могилска, по релсите на Невена Митрополитска. И след това, надявам се, но това ще бъде след 2 години, може би, надявам се да намери издател за Ти подобие мое. На Радослав Бимбалов. Това са все много нови заглавия. Имате ли някакво заглавие, дето ви седи така от години и вече не. Си казват? Което е... Стига, освен едно, не наистина. Вие сте един щастлив преводач, което е малко парадоксално. Щастлив преводач. Оксиморон е малко. Не, пак ще повтарям нещо. Допреди, да кажем, 3 години казах на своите студенти, аз ще умра като щастлива преводачка, защото превеждам, но ядосана срещу издателите. И сега вече не съм ядосана, защото особено след Букара, сега буквално, нали, за 3 месеца получих 5 положителни отговора. Чудо не бивало, така? Чудото, абсолютно. Абсолютно чудо не бивало, да. Един текст, който наистина ми е в чекмеджето, много харесвам, но разбирам, че е трудно, ще се намери издател. Една и съща нощ. Христо Карастоянов. За Геомирев. Да. Дано. Много приятно ми беше да си поговорим и много... И на мен. Много се радвам, че има такъв преводач, често казано, нали, очевидна е ролята, която вие вършите за българска литература и за разпространението по света, но на мен по-скоро ми беше някакси радостно да си поговоря с човек, който влага толкова много страсти и мисъл и намира смисъл и така призвание в тая дейност. Това е много вдъхновяващо за мен, така че много благодаря, че дойдохте и че споделихте опита си. И аз ви благодаря, защото много обичам, както видяхте, нали, да разменим именно, да спорим даже. Да. И винаги е много приятно и това се получи. Благодаря ви. Надявам се, че и на вас този разговор ви е бил толкова приятен, колкото и на мен. При всички положения няма приятен, няма неприятен. Благодаря ви, че слушате и че участвате в мисленето за тази толкова обична и странна дейност. Ако насред всичкото мислене нещо сте измислили, можете да си го запазите за себе си, много ясно, но ако сте на кеф, можете и да го споделите. Ще се зарадвам да се обадите някъде, било то и в социалките или в Дискорд, групата на предаването. Това е 8-ми от 4-та десетка епизоди, финансирани до някъде от Национален фонд култура. Предаването има и онлайн касички, където можете да пуснете някоя стотинка за кураж и подкрепа на водещия, който влага колкото има умение и любов
повече любов, по-малко умения в осъществяването на тези разговори. Линкове към тях има в описанието на епизода и в блога на предаването belежкапод.wordpress.com. Епизодът, както винаги, е записан и обработен в студио Procasters от Илян Ружин. Да ни е жив и здрав и вие да сте живи и здрави и до нови дърдоренки за превода.